Целият свят е пълен с чудеса, но ние сме до толкова свикнали с тях, че ги приемаме за нещо обичайно, казва един от най-известните разказвачи на света – Ханс Кристиан Андерсен. Но в сборника с вълшебни истории вечните приказки чудесата определено не биха могли да останат незабелязани. Защото тук децата ще открият едни от най-вълнуващите и запомнящи се детски приказки, останали във времето като истинска класика и незаменим спътник в процеса на израстване. А именно, Пинокио, принцесите с късаните пантовки, малката русалка, красавицата и звярат, книга за джунглата, жабокът принц, малечко-палечко, спящата красавица, пепеляшка, снежанка и котаракът в чизми. Вечните приказки е красиво иллюстрирана подаръчна книга, подходяща за четене преди лягане или взаимно четене с най-малките, която ще изпълни стаята с магия и наистина незабравими приключения.